Геша. Айде, братя! Ти моли да има туалетна хартия! И ма къде си, Руфли? Ето тук две ръки за момчето ведна! Бързо, че! Откъде бе Марго? Абе, Аре, мама! Ай! Изтепав! Изтепав, е! Да! Човек на гостина ту! Ей, Потър ли е? Питър Петър ли е? След Бойо зволе, може да покани на Курбан Тех! Била! Викам му! Ари! Има късмет, че зволе мор бе на какари преди това да вземем среда! И че се виж те пал! Ай, това! Ние, че сме тики, долу ли за огръв дърво! Викам! Дърво си ги знае, бе! Он вика! Ами магическа ръчка! Мали! Мали! Викам, стиг! Стига! Тие, че мога морга да вкарат 20 ръки, да съм трябва да мотивирам текст и тук скандали ми правиш, както и е. Това да е на по-късно получавам призовка. То Мотър Зевал ти извадил медицински и осъдията съм по домашен арест до среда. От четвъртък имам да правим кофраж на село на къщата. Решил съм да коля ми прасет, 44 кила съм само ушите. Направо от един чип, правим пача за целата Дунавска равнина. И за Златия, Дандан с Боги, ЖК Бъксто, там точно до Чакупа, 30 метра по-надоле, посока стана Велика България. Още преди милиони години те пеят те пари за Византийци. Мога да видиш Кангеру, 1942, първия поход по вода. Предишната вечер пеят разбили на рогатци лапката с пояс. Там точно допадна. Нека е това. Там точно падна. Къде? Оттам Кладник, Бели брег, Помпена и газ към Константинопол. Кава е знаме още една ода, на дискотеката и се събрават 5-6 римлян. Викам, не да. И направо като си разостах само викам, Министерството на околната среда и водите ли е? После видимо яки и редко тъпери на ритах. Искам законосъобразен арест или лишаване от свобода с цел да се осигури явяване пред компетентния, съгласно закона орган, по обосновано подозрение за извършено престъпление или когато задържане обосновано може да се смята за необходимо, за да се попречи на въпросното лице да извърши престъпление отново или да се укрие след като е извършил престъпление. Оттам ми звъни то Хан Крум. Викам, викам брат пияни като мачки. Вика, знаеш бато, ако бех там, знаеш. Знаеш бато, ако бех там, как ме че се тръгнава по-рано. Викам, знае, и аз отказах от войната. Моя нека се кълт да си работим от телевизор, говоря на Боруга. Дневна, нощна и по 3 пъти обед. Докара ми това много това. Вика, на рекламите като го гледах вървеше повече. Викам, спокове, ще го направим, знаеш, туризмо, алтернатор от Дачия, термостат от Гаска, накрайник на пречната кормилна щанга, бобина флаг, дори и датчик за светлина на задното. Като за мотело ме стои направо, кинеремако. Викам, дай че ти свалим от майки ми си троено диференциали, не от филтъра. В крайна сметка го прави и за си живота много добре. Това аре пей от тук, една салата птенца в киле, 2 тарантура, за пичавата мустато. Айде, я ти пак, че се чува, да знаеш. Облачно с